ние дадахме формула и в 50-то Народно събрание да бъде експертен кабинет, кабинет, който да припознае няколко национални приоритета и това да бъде обединяващото. Най-лесно е с една партия, с един човек да се разделиш и да се скараш. Магията е как да направиш обединение за по-добрият начин на живот на българските граждани и на България. Това трябва да се случи. Да се намерят наистина тези експерти, не само и единствено политически фигури и най-вече приоритетите на страната ни. Те трябва да бъдат припознати от всеки един български гражданин. Както беше влизането ни в Европейския съюз, беше кауза. Ето тази кауза трябва да се намери в момента и затова правим това ляво обединение, за да има друга енергия в България. Не може да продължаваме по този начин. Господин Хусанов, точно другите ви служебен кабинет, ще има ли хора на БСП там? Тъй като първо се говори, че госпожа Гранчарова Кира Кожарева е била член. Мисля, че този въпрос се изчисти още в първият час, след като беше казано, че няма нищо общо с БСП кандидата за министър-председател, т.е. да повтаряме нещо, което вече е изяснено от преди една седмица. Първо няма за министър-председателят нещо общо с БСП, за да казвате дали има други. И освен това с БСП никой не е говорил и не считам, че трябва да се говори. Това е служебен кабинет. Благодаря.